Краката ли си миеш? Краченцата? Кой е това? Показалец? Или палец? Или среден? Палеца ли ти е това, мама? Мгм. Среден. 9. 10. Браво! Сега правим просто. Ай, давай. Палец. Показалец. Среден. Чакам пак. Безимен. Котре. Таки, е това. Да, котрето последно. Давай на котренцето. Ай, давай. Така че. Среден. Браво. Пак, елфай. И пак на котренцето. Давай на котренцето. Така че. Това? Браво. Мгм. 9. Сега 9. Кое е това? Палец. Сега показалец. Среден. Безимен. Котре. Другичка. Другата ръчичка, да. Палец. Така на палецът. Сега на коляното. Така. На бубата ли, мама? На раничката? Раничката ли поливаш ти смикча? С кърма. Я си полей циците. Циците си полей. Така. Гърдите, точно така. Гърдите, давай. Другата гърда. Другата гърда, мама. Полей другата гърда. Другата цица. Така. Сега рамото. Мишница. Добре, давай мишницата. Другата мишница. Другата мишница. Другата мишница ще се сърди. Не поля другата мишница, мамо. Ти буквичката искаш да полееш, Баба. Браво, баба. Таши. Това пока. Еминка, ямо погледни, мамо. Кажи зеле. Еминка. Гугутки. Кажи зеле. Какво направиш, мамо? Ти не си бебче вече. Ти си голямо момиченце. Как искаш си? Това момиченце. Олеле! Къде са ти бедрата? Покажи ми бедрата. Браво! Браво! Лакета, къде ти има, мамо? Къде ти е лакета? Така, полей го и него. Браво! А рамото, къде ти е? Къде ти е рамото? И другия лакет, добре. Така, браво! Крачето и него, нали? Браво! Петата? Точно така. Другата пета. Браво! Ще ми изпееш някоя песничка, мамо? Зеленчуци. Палеца, да, палеца.
Пеят, скачат палците. Пеят, скачат палците. Пейте, скачайте. Пей, мамо, пей. Окей. Ще пееш ли? Не. Не искаш ли да пееш? Не. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Погледни, мам, кажи чао, чао. Дай целувка, дай целувка. Дай една цунка. Чао, чао. Дай цунка. Ага, така.